Слава да бъде на Господа, брати и сестри. Нека Бог да ни благослови. Ние сме събрани в името на Исус Христос, в този обеден час, да хвалим името на нашия Бог Исус Христос, защото Бог е Бог за благодарство, Бог е Бог за хваление. Искам да благодаря за огромната милост, който Бог дава откровение в това последно време, защото Бог иска да бъдем в това последно време сол на тази земя. Брати и сестри, ние живеем в това усилено време, защото дявола е като река и шлъв, той гледа кого да погълне. Нека в това последно време ние да се молим за много дълго търпение, да имаме мир в сърцата си, мир в душите си. Брати и сестри, живеем в това усилие, защото дявола идва да не гони Бог, дявола идва да гони Божиите помазани хора. Но нека Бог да ни даде мъдрост, да ни даде разбиране, да ни даде страхопочитание, защото живеем точно в това последно време и Бог каза, че времето е последно, Бог ще дойде като крадец, когато ние не го очакваме. Брати и сестри, нека в това последно време ние да постим, да се молим усърдно, защото Бог казва: искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, и почукайте и ще се отвори. Нека ние чрез това пост и молитва, ние да бъдем готови за идването на Господа Исуса Христа. Нека ние да се облечем в Божието благовестие, да бъдем едни добри съработници на Господа, да бъдем едни добри сиячи, защото Бог търси работници, а работници са малко в това последно време. Нека ние да оставим всичко житейско, но да търсим първо небесото и всичко друго ще ни се предостави. Брати и сестри, нека слава да бъде на Господа, защото Бог е верен да снабди всяка наша нужда, защото Бог каза: мислете първо за небесото и всичко друго ще ви се предостави. Нека ние да не се притесняваме какво ще едем, какво ще облечем, защото ние много се притесняваме в това последно време, защото Бог ще снабди всяка наша нужда. Брати и сестри, Бог нахранил 5000 души, когато бяха в пустинята, защото те имаха вяра в Господа, те не се притесняваха, защото тяхното надежда и тяхната вяра беше към Исус Христос. И ние с уверение нека да гледаме към Словото на Господа, защото Бог каза, че през всичките дни на живота ни Бог ще бъде с нас. Дори Бог каза, че никога ще да ни изостави, никога ще да ни забрави, дори косъм няма да падне от главата ни. Бог познава лягането ни и ставането ни. Бог е верен на своите си обещания, защото Бог каза, че нежна майка може да остави сучащото си дете, но Бог няма да остави своите си верни деца. Ние сме с увереност към Бога, защото молитвата на праведния ще избави страдалеца. Ние да имаме вяра, вяра както Ной имаше вяра, когато Бог го накара да направи ковчега и когато той видя към Господа, той беше уверен в Бога и той и неговото семейство беше спасен за вечен живот. Нека слава да бъде на Господа. Както имаше Моисей вяра, когато 40 години Бог ги водеше на добри пазвища, както от канарата течеше студена вода, както в пустинята Господ ги хранеше, и Бог също ни обещал, че никога ще да ни изостави и никога ще да ни забрави. Нека слава да бъде на Господа, благословен да бъде името на Царя. Амин! Бог е велик, Бог е верен на своето си обещание. Бог каза, че Бог ще бъде с нас през всичките дни на живота ни. Амин! Бог ще бъде с децата ни, с внуците ни, с потомството ни. Бог, както каза на Авраама: Аврааме, аз ще благословя потомството ти, и Бог ще благослови нашето потомство. Нека слава да бъде на Господа, благословен да бъде името на моя Бог Исус Христос. Защото Бог казва: искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, похлопайте и ще се отвори. Ето ние издигаме глас към Господа с уверение, че Бог е верен и Бог е праведен да снабди всяка една наша нужда. Нека, брати и сестри, живеем в това последно време и Бог каза, че Бог ще снабди домът ти, Бог ще снабди децата ти. Ако ние сме в напаст, Бог каза: призови ме в ден на напаст, аз ще те избавя, а ти ще ме прославиш. Нека винаги в това усилено време да прославим името на Господа. Бог е водил израелският народ, Бог ще води и нашият народ. Ние само да имаме увереност
към Господа. Нека слава и чест и поклон да бъде на Господа, както на небето, така и на земята. Казваме амин. Нека сега да се молим, чрез тази молитва Бог да ни благослови и Бог да ни снабди. Отче святи, както ти си обещал на Твоят Божият народ, че ти никога ще да ги изоставиш, никога ще да ги забравиш. Господи, те минаха покрай червеното море, Господи. Ти си изпратил Твоите божествени ангели, Господи, и те снабдяха всяка наша нужда, Татко мой. Господи, дай ни в това последно време вяра, надежда и любов, Господи. Дай ни усърдие, Татко мой. Снабди всяка наша нужда, Господи. Благослови Твоят народ, Господи, както Ти си благословил народът на Израел. И аз съм уверен, Господи, че Ти ще ни целиш и Ти ще ни благословиш. В името на Бог Отец, Бог Син и Святия Дух, ние вярваме според Твоите обещания и казваме амин. Амин.